Ако акаунтът ти във Facebook е бил хакнат и не знаеш какво да направиш, тогава гледай това видео, започваме. Отвори някой от твоите браузъри и тук напиши осъществяване на достъп и изтегляне на информация във Facebook. Сега натисни на Help Contact, след това натисни отстраняване на неизправности и достъп до акаунта. А тук долу натискаме акаунта ми е хакнат. Сега натиснете на помощен център, слизаме надолу и натискаме възстановяване на акаунта си. Тук натиснете начало, сега слизаме пак надолу и натискаме върху някой друг получи достъп до акаунта ми. Слизаме надолу и натискаме не мога да вляза. Подробно видео как да довършите всичко това ще намерите като натиснете на линка в профила ми. Сега потърсете YouTube, отворете го, последвайте канала и тук ще намерите цялото видео. Ако видеото ти е било полезно, последвай за още.